Здравейте! Вторият ми клип ще бъде петак с моето зайче. Така. И да. Нека да започваме. Така. Той е роден на 1 януари 2016 година. Тя е зодия Козирог. Между другото, на този лист тук съм се записала нещата за него. Да. И тук ще седи до мене и ще ги гледам, защото много неща... не знам, не мога да запомня много неща за него, затова... Така. Сега... Сега... Следващото нещо е... при мен е от 3 месеца. И много се опичкам. Забравих да кажа, че той се казва Тропчо. Защото... Да, много е тропов. Между другото да кажа, че има странни навици. Странните му навици са, че постоянно, когато го оставя на земята, на леглото или където било, ето тук, примерно, ако можете да видите, той постоянно скача с задните си крака. Хайде! Гледайте как ги дига. И когато го сложа в клетката му, и той постоянно удря клетката с задните си крака, когато скача. И това вечерта ужасно ни дразни, защото не може да спиме от него, то не може да се спи от него. Но все пак си го обичам. Следващото нещо, да ви кажа, че какво той обича да яде. Обича да яде моркови, зеле, хляб, изсушена трева, защото е декоративен заек. И да, повече харесва изсушената трева. Изобщо не се спира на едно място. Изсушената трева и разбира се, истинската храна за зайче, която взимаме от магазина. Храна за зайчета. Така. Но има едно интересно нещо. Интересното нещо е, че едното му ухо... чакайте да ви покажа. Едното му ухо е... Момент. Само да го ставя на крака ми и да ви покажа. Вижте, че едното му ухо... Бъркам се. Е изправено, а другото е клепнало тук. А когато се страхува, и двете му уши са клепнали. Но когато го отковам, ето вижте, сега се изплаши и отново се дига ухото. Но когато се изплаши и двете му уши са клепнали, а когато му е добро настроението, едното му ухо, се го бъркам, е право, а другото клепнало. Не знам защо, такава му е. Сигурно е смеска. Не знам. Добре. И това беше за днес, хора. Ако ви е харесал клипа, дайте ръчичка нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао! Чао, чао!